На четвърто място е екипаж старт от номер 211 Данаил Костадинов, Мариан Петков, Сузуки Самурай Плевен. Четвъртото място получава награда безплатно участие в следващото и понеже днес те си щупиха двигателя, им давам един подарък от фирма Косер, 20 литра масло по-качествено, да не си чупат двигателя. На трето място от призовата тройка е екипаж с номер 214 Николай Колев, Стефан Казаков, Сузуки Самурай Ямбол, 5099 точки. Те получават купи, медали и парична награда. И място на призовата стълбица, което е по-важно. На второ място екипаж стартов номер 205 Георги Георгиев, Йонко Иванов, Сузуки Витара Бяла Сатна с 5855 точки. Това е местният екипаж, който е участвал от първото състезание в Лазарово от 2008 година. Те получават купи медали и паричната награда. Второ място. Тогава опасно. Баш от цури не е. Опасно е. Ето всичко. Ето всичко. Той доведе рефлекта, ще оставим работа. Слушаме, всичко. На първо място е екипаж номер 208 Иван Кълпачки, Васил Кълпачки, Сузуки Джинни Говедарци с 5355 точки. Каква марка е дъб? Конкурентни. Това е марка. Между другото, този екипаж е също редовен участник, може би, ако не се лъжа, от 2009 година участва в нашите състезания. Стига ни толкова.